Това е проект на клуб Мисия професия с ученици от 6 и 7 клас. Професията програмист е сред най-важните и бързо развиващи се професии в съвременния свят. Каква е целта на професията програмист? Програмистът създава софтуер, приложения, игри, сайтове, мобилни апликации, роботи и дори изкуствен интелект. Основната му задача е да решава проблеми чрез код, специален език, който компютрите разбират. Какви умения са нужни? Не е задължително да си математически гений, но помага да мислиш логично. Важни са любопитството, търпението, умението да решаваш задачи и да работиш в екип. Полезни са английският език, креативността и желанието постоянно да учиш нови неща. Защото технологиите се променят бързо. Какви са условията на труд? Повечето програмисти работят на компютър, в офис, от вкъщи или дори докато пътуват. Работата често е спокойна, но изисква дълга концентрация. Понякога има срокове, които създават голямо напрежение. Добри страни, високо заплащане и много възможности за работа. Създаваш реални продукти, игри, приложения, сайтове, постоянно учиш нови технологии. По-трудни страни, дълго време пред екрана. Какво е заплащането? Начинаещите могат да започнат с добра заплата, а с повече опит доходите значително се увеличават. Ще се търси ли в бъдеще? Да, програмистите са сред най-търсените професии. Все повече неща стават дигитални. От производство, услуги, банкиране до медицина и образование. И са нужни хора, които да създават софтуер. Най-страшната дума за програмиста – Error. Най-хубавата – Success. До нови срещи!